440 състезатели, това никак не е малко. Характерно за това състезание, че това е единственото състезание в света, което се провежда в двете възрастови групи. В момента в състезателното програмиране съществуват две възрастови групи, младша група или джуниор, която е до 15 години и половина. По българските стандарти това е 8 клас. И следващата старша възрастова група, в която участват учениците от гимназиален етап. Всъщност това са нашите гимназисти до 12 клас. На Бургаския свободен университет. Днеска изцяло бяхме на базата на Бургаския свободен университет. От друга страна имаме отлична помощ, професионална от Бургаския държавен университет. Колегите се включиха в самото състезание. От свое име и от името на Бургаския университет искам да изразя своята възхита от формата, колко обхватен е той. В нашата сграда втория състезателен ден се проведе. Ние успяхме да обезпечим 7 компютърни зали с над 120 компютъра за присъстващите на място български участници. Бих могъл да кажа, че съм един от доайените на компютърните системи в град Бургас. Даже смятам, че съм първият, който е за България. Това е ясно, истина. Аз също съм много възхитен от състезанието. От наша страна дадохме абсолютно всичко, което е необходимо. Имахме още възможности, т.е. ако бяха станали състезателите повече, при нас също бяха подготвени компютърните зали, така че ние нямаше да оставим в нито един момент да се стигне до някакъв провал. Това, което обаче на мен ми направи впечатление, много големия интерес към това състезание, над 400 човека, 16 страни, ако не се лъжа. Това за нас е важно по няколко причини. Знаем всички в момента, че град Бургас се превръща в един водещ университетски център, като вече не сме само от двата университета, а вече съществуват и филиали на други университети, което е много хубаво. И смятам, че едно такова състезание би могло да подпомогне до голяма степен града и инициативите на нашия кмет господин Димитър Николов. Знаете, че се изгражда нов студентски кампус и това ще доведе до, разбира се, развитие на града и привличане на по-голямо количество млади хора. Не е лошо да помислим дали Бургас не може да стане града на информатиката в България.